Гостите ми бяха най-известният дует от близкото минало, но славата им не угасва, защото съвсем скоро в наградите на БГ Радио взеха награда БГ Вдъхновители. Освен това имат нова песен, имат и много истории за разказване. Приятно ми е да посрещна на кафе братя Аргирови. Добре, ни дошли. Много се радвам. С тем пристигате. Да. Това е хубаво. Да. Ние тук се мъчим на панела. Мислехме, че те прожектори няма нещо. Да, ще можем да почернем. Не става. Да. Добре, имате време, да. Имаме, нали? Заповядайте. Благодаря. Настанявайте се. Няма да минем така мимоходом с Тена, защото знам, че сте били в Гърция и то в оная страшна история съвсем скоро с бурите. Нали така? Да. Всичко стана толкова бързо, че даже едни наши приятели ни поканиха. Ние наемаме една малка къща и те ни поканиха, викат, бе, дай да отидем на една таверна на 2 км. Ага. Нещо, какво, забавихме се на плажа и не можахме да тръгнем с тях. И останахме в таверна съвсем близо, просто на 100 метра от къщата. И се оказа, че тези хора след това цяла нощ са спали на столовите, защото след торнадото целият път бях огромни паднали дървета, имаше, аз не можах да повярвам. Страшно ли беше? Вие там, където бяхте, усетихте ли го или е минало на определено място и вие не разбрахте, че е толкова сериозно? Аз лично не съм виждал такова чудо, такава буря при живота си. Да. Не бях виждал, не бях свидетел. Брат ми каза, че повече е така. В Норвегия. Аз имам повече опит с силни вятъри, но наистина беше много страшно. Добре, какво направихте? Въобще след това почивката тя се е провалила. Те плажовете, всичко беше ли възможно да ходите на плаж? Да. Какво стана? Действаха бързо, ми изрязаха тези падналите дървета, специално при нас, да, около нас. Пътя беше отворен и плажа, той се оправи. След един ден се оправи. Да, гледам, че снимки, това е абсолютната действителност. Това е много близо до нас. Да. Много близо. Вие сте били, така да се каже, малко в окото на бурята. Точно, да. В окото, да. Ужасна работа. То не се виждаше нищо, ние примерно гледахме от прозорец. Ето е било нощ. Какво да се вижда? Вие вечерта сте били нещо, нещо сиво-бяло, нещо такова беше. Така си го спомня. Неприятна работа. Ай, никога. Знам, ние сме си говорили с теб, че обичате Гърция и ходите всяка година, май или почти всяка година. Обаче... Лошото е, че миналата година пак... И средата на юли пак имаше едно пък голямо наводнение около Никити, пак на втория ръкав. Да. Просто може да се надяваме, че това няма да стане. Дай Боже да не се случва един... повече. Да, да не се случва такива. Айде сега за хубави неща, тая награда взимаме малко. Ето е. Дай ми я да я погледнем. Не ти я дава, виж. Видях обаче аз. Бързо. Много хубава награда. Тази годишните награди на БГ Радио, БГ Вдъхновители. Много хубава награда. За нас беше малко неочаквано. Защото смятаме, че много други колеги също я заслужават тази награда и сме направо... Аз лично съм трогнат от вниманието и уважението, което виждам тук в България към нас. Ей, много се радвам, че е така, защото ние сме си говорили много често, че нямаме като че ли много памет и забравяме много бързо някои неща, така че това е потвърждение, че не винаги пък е така. Да. Да. Нова песен и там се чу, но сега разбрах, че нещо преработвате, че нещо я променяте. Ами, всичко тръгнало... Тя е с Искрата, нали така? С Искрата, много талантливо младо момче, страхотна песен написа, направи страхотен ангажимент. Обаче втората песен, която полека почваме да правим. Не казвай коя. Няма да казвам коя. Стига да е. Ремикс на популярна на наша. Много популярна. Песен и работим с един голям наш приятел и невероятен музикант, майстро Живко Петров. Просто тръгват нещата в друга посока и решихме, за да имат двете песни един стил, малко попроменихме аранжимента. Разбира се, обадихме се на Искрата. Той вика, момчета, ако стане по-хубаво, няма ти никакви проблеми с мен. Да, и сега на 27-ми. Ние станахме много добри приятели с него. Ще направим купон заедно на 27-ми. В обзор отиваме преди на един рожден ден, така че много готино момче. Много хубави неща чух за вас там от една компания, от такива млади изпълнители около него. Така че много се радвам. Да. Еми, хора, според мен бъдещето е в младите и ние много искаме, пожелаваме им успех. Да са живи и здрави и
да направят крачки, така че българска музика да се чува и в Европа. Аз пък на вас пожелавам успех сега с това завръщане и много се радвам, че го правите. Ставаме при онзи бутон, защото ще разказваме истории. Те ще минават през песни ваши и през снимки. Добре, да ако пуснем все пак тая много популярна песен, по която работите сега, няма ли поне да кажете, че това е, което чакат сега ще мина ето от тая страна? Айде, колеги, да пуснем сега да... Ей, тук ще виждате всъщност, така че ако искате там, някой да натиска, когато реши бутона. Оу, с колко хубаво започваме! Сега! Гот е да сме два, може по-гот е кога сме трима. Ама какви трима? Аз като знам, вие си бавате и по скандинавските страни. Не става въпрос за шведска тройка, не става въпрос и за руска тройка, става въпрос за четири руски танцорки. Това е тази история. Те бяха 12. Сега става въпрос за Ленинградския мюзик хол. Ние така доста концерти направихме от 86-та до 89-та година в бившия Съветски съюз. Имаме от над 2 милиона плочи продадени там и над 500 концерта направихме за това време. И имахме концерти в ледения хокейния дворец в Ленинград, 11 000 души. 10 концерта направихме, всичките бяха пълни. Значи, общо взето си спомням, като застана на последния ред там в този леден дворец, брат ми го виждах колкото пръстчето ми. Такава. Аз не, че съм много висок. Не съм като Юлиан, да. Така. И един ден идва един човек, така симпатичен случилца и вика, момчета, аз съм съветски композитор и съм написал песен за вас. Аз му викам на брат ми. Не, аз отидах при него и казвам, бе, тук е един композитор. Той вика, бе, ай сега, да не се занимаваме. Да, щуроти и съветски композитор. След това, всъщност, историята е така, че той вика, бе, кана ви на обяд на другия ден. Ще дойдете при нас в офиса, имаме хубав ресторан долу, да се запознаваме, даже и да не вземете песента. Да. Хубаво е да се видим. Отиваме на другия ден, Юлиане. И той казва, момчета, заповядайте, аз съм главен художествен ръководител на Ленинградския мюзик хол. Да. Влизам аз вътре и 12 девойки, от които... Колкото тебе високи. Да, от които, нали, знаеш, дето, като ги видиш, и те заболява тук стомах. Ти си само един, най-много и брат, брат и вика, абе ти знаеш, че мога да направим песен, вика с този човек. Готови сме, викам, давай. И направихме едно турне две седмици, много приятно беше. Квото можахме, направихме. С девойките или направихте ли... А песен записахте? Иначе за какво да го правим турнето? Така. Вие вече така или иначе сте били там за турне? Песен записахте ли или въобще никой не помни този момент? Песен почти записахме, почти не записахме, то такива купони бяха. Но 12-те 4, така ли? Добре? Добре, 4 да кажа. Много добре, да. Айде, колеги, да завъртим сега отново. Ай, кой натиска сега? Светослав. Да изпиеш 30 бири. До сега говорихме за алкохол, трябва да ви кажа. Сега, това е една много интересна история. Аз бях диригент на три хора, които станаха... Искаш ли обаче, само понеже чуваме тая песен. Добре. Ние се опитахме сутринта да направим танца всички. Нищо не направихме, признавам. Юли, какво се правиш? Ти даваше съвети, само абсолютно черна нищо неблагодарна. Направи. Черна неблагодарна. Аз бях най-добрия. Ти се мъчи да си учител, сега обаче истинските учители. И аз станете да опитаме. Хайде, да. Давай да видим сега. Помните ли танца? Помни как. Така. Епче. Не е така. Какво? Не. Епчето ще е Сони Маси. Тук 30 бири. Каква е тази сега, история с 30 бири? Да си говорим за сериозни неща. Гледам, че тук ставаше въпрос за алкохол. Да, така е. И сега тези хорове, те бяха смесени хорове. Мъже и жени. И в Норвегия... Да, в Норвегия. Да. В Норвегия алкохол е много скъп. И ние ходихме в Хърватия, в Испания, на фестивали.
Норвежците като видят ефтината бира и ефтиния алкохол, почват от сутринта закусват с бира, обядват с бира, вечерят бира и лягат с бира. И аз им разправям, бяхме се събрали една компания, всичките ни синове бяха там, роднини от Пловдив, шоуто става в Пловдив. И аз им казвам, те пиеха по 25-30 бири на ден. Как издържаха тези хора, освен това, като пиеш, Юлиан знае, че това действа и на гласа. Да. Сервитьора каза, аре, ти ни слагаш на шейната. Кой ще изпие 25-30 бири на ден? И сина ми скромно се обърна и каза, I can do it. Това сериозно изпиват по толкова бири? Да, сериозно. И повече може, и повече. А те почват от 9 часа и свършват в 10-11 вечерта. Браво! Браво, викаме здрави, ние на тези хора. Здрави скандинавски викинги. Да. Пият и не повръщат, както казвам. Айде, колеги, давайте. Пускайте да се върти. Благо твой тур. Да. Я. Катастрофа с полицейска кола. Вие ли помляхте полицейската кола? Това лице тук надясно от нас. Сега. Кой е история, това е само? Данчо Стълбицата, Йордан Георгиев. Данчо Стълбицата ли е тук? Да. Да. Така, и? Връщаме се от концерт в Девня. Общо взето през от 86-та до 88-9-та много пътувахме с Данчо. Той преди това подгряваше с дискотека и след това излизахме ние. И общо взето всеки петък, събота и неделя бяхме заедно. Някъде. И тук е петък през нощта. Били сме на участието и Данчо спяхме в шведския хотел във Варна и се прибираме. И има едно кръстовище във Варна, където църквата, катедралата на Варна се пада в дясно и ако тръгнеш за Златни пясъци, трябва да направиш ляв завой. И ние спяхме отзад на задната седалка и по едно време се чува някакъв страшен трясък. А то какво станало? Една милиционерска кола седи и патрулира на завоя. Данчо не може да вземе, не може да вземе завоя и ги удря. И той вика, леле, какви сте вие, бе, какво направихте? И той вика, абе, братче, вика, воза, брати Аргирови. Той вика, бе, какви брати Аргирови, вика, ти ни удари. И той вика, батенце, вика, не ви видех. Няма да питам защо не е могъл да вземе завоя. Така, и какво стана? Вие излязохте ли, показахте ли, че наистина вози вас? И дай, ходихме до районното сега. Така е на такова нарушение, не може да мине така. Мисля, че Данчо с неговия меден глас се оправи. Добре, пускайте колеги да се върти. Айде, пускаме дано да не пазна. Ми давай да им, какво ще извадим? Аз? Да. Бояджия да се... Кога пък си... Сега ще ти разкажа. Сега отивам в Норвегия. Аз не знам норвежки. Имам консерватория с пиано. Имам... За да не хода в казармата, завърших и в Пловдив. Този институт. Да. И... Отивам обаче, аз не знам норвежки. И почвам норвежки курс. Курс за да уча на норвежки. И гледам жена ми, тя всяка сутрин отива на работа, аз седа вкъщи, нищо не правя. И тя ме храни. Аз много мраза така. Къш неудобна работа. Неудобно. Имаше един друг българин, който свирише на саксофон, пееше, но заедно учихме. И аз казвам, добре, бе, ти от какво се издържаш? Той века, аз бъди съм вкъщи. И аз викам, бе, я питай, имат ли нужда от работна ръка? Той вика, добре. И след няколко дни дойде и каза, можеш да почнеш от другия понеделник, примерно. И аз много радостно им прибирам се вкъщи и казвам на жена ми, намери си работа. Тя вика, къде ще свириш? И аз викам, няма да свириш, а бъди съм вкъщи. И тя, ма нали си звезда, викам, в България? Викам, аз звезда съм в България, тук съм никакъв и освен тук това... Тук съм бояджия. И искам да се издържам сам, не искам ти. Ти да ме храниш и почваме вече и това няма да го забравим. Тя как реагира? И ми казва, това е луд човек. Много критично, но мен не ми пукаше тогава и с две много дълги стълбища. Къщите са по 4 метра. Значи аз съм на едната стълба, той е на другата стълба. Бладисвате. Бладисваме си, той ме гледа, гледа и по едно време се удря по главата и вика. Не мога да повярвам, вика, не, не, това не е възможно. И аз само отговаря, не ме разсейвай, защото работя. Та това е. Колко продължи?
Ими 4 месеца съм работил. Да, къщи си бойди са. Атест има. Имам атест страхотен, че съм много дисциплиниран и много изпълнител. Да. То сега, ако не тръгне от работа, той ще ни издържа. Скоро след това ли намери работа, от която жена ти да е доволна? Скоро след това намерих, да. Явих се там на един конкурс. И така, започва... И си намерих нормална хубава работа. Но и бойдвисването не е за изхвърляне. Има още, нали, колеги? Давай. Айде сега. Айде, ти ли си? Не излъжиш близките си, че говориш френски. А, това беше слушал. Кой от двамата? Ти ли си французин? Направихме една обиколка с кола на цяла Южна Европа. Минахме Сан Ремо в Италия. Кан, Ница, Монте Карло. Отнадолу отидахме Барселона, Валенсия, Севиля. И един голям приятел нашия, приятел Борето Дионисиев, който е човек, който знае много неща, ни каза, щом ходите в Испания, трябва да отидете в Сан Себастиан. Много красив град, цял ден го разглеждаме, той е една лагуна. И вика ми, дай да тръгнем на време, ще спиме във Франция и пак ще продължим. Брат ми трябваше да му остави в Милано и те продължаваше нагоре за Норвегия. И ме тапим се така преди френската граница и аз им викам, аз нямам проблеми с френски. Викам, тук говоря го. Аз ще се оправям. Аз ще се оправям. Да. И минаваме границата, спираме в Биерице, един град, точно до границата между Испания и Франция. И сядаме вечерта в един ресторант. Поръчваме си всеки нещо, който си е харесал. Да. И както обикновено, жена ми винаги харесва повече това, което аз съм поръчал. И ми казва, моето не ми харесва... Вземи го. Вика, или го вземи. Аз викам, не, аз си харесвам това, което съм си поръчал. Ще поръчам една малка чиника на сервитьора и ще ти сложа малко от моята храна. И брат ми вика, сега вика, много ми е интересно, ти кажа, че говориш френски, как ще кажеш на сервитьора, как си поръчаш една малка чиника. И аз викам, гарсон, силвопле. И той ме гледа, уи, месио, викам, бе, дай една малка чиника на чист български. О, не, вика, коман, викам, бе, една малка чиника, дай, бе. И почва да му обяснява, така не го разбра, защото по... Да. Не, той много не ме разбра, даже се обиди малко. Вие сте обаче, си хилили, сигурно и той решил като нищо нещо, да, му сподигравате. Мисля, че му сподигравам. Аз бях под масата от смях. Така с моя френски малката чиника. Има един вид, но той не е Юли го знае. Да, после ви го разкажа. Люо, това е Люно. Да. Да. А е като моята работа. Ми, да. После ще го разкажеш, че не е за ефир. Сега обаче свършваме с историите, но няма да ви пуснем да си ходите, ще рисуваме. Супер. Моля. Няма нищо успокояващо. Нали бил бойдия, какво се представя? Успокояващо, че дори не гледаш в листа. Ева сега ще ти кажа как стават нещата. Сега, ставате един срещу друг и се гледате в очите, имате малко време, секунди, докато рисувате нещата, които сега ще ви кажа какво ще ви се падне. Малко по-насам, Валю, може ли това да дойде? Така, след което не казвате какво рисувате, аз ще го покажа на нашите хора да видим, ще познаете ли какво сте нарисували. Супер. Това е сложното. Добре. Пригответе се. Айде, сега ще ви дам да видим какво имате да нарисувате. Без да гледаме, рисуваме. Ами без да гледате, рисувате. Така. Ти имаш да нарисуваш това, ти имаш да нарисуваш това. Ама гледате се един друг. Не, гледаш него. Не гледам. Не гледаш него, не гледаш в листа. Рисуваш без да гледаш в листа. Това много трудно. Не поглеждай въобще надолу. Нищо. Това е фото от бладисването. Фото нарисуваш, да видим какво ще познаят. Не гледай! Ти сложи очилата и сега ще хитрува. Да, той гледа надолу. Да, не гледам наистина. Добре. Не лъжа. Еми, каквото сте нарисували? Чудни сте. Може да погледнете само какво сте нарисували сега. Да. Трагедия. Ако нещо познаете, така ще ги сложа. Чичко ли е това? Това нещо еротично ли е? Да не сте казали нещо. Не. Абе, може и еротично да е, но чакай сега, да. Еротично, че какво... Не, чакай сега, това е малко. Това Пинокио, нещо, някакъв нос. Пинокио, не. Ето, този път наистина е доста... Какъв е този човек? Много интересно и мислете. Някакво зачатие, не знам.
Не, сега ще ви кажа, че малко огледално трябва да са двете неща. Огледално. Не искам много да ви подсказвам. А всеки рисува другия. Значи, автопортрет. Не, автопортрет е портрет на другия. Добре, с малка подсказка. Добре, натам няма да тегла. Аз вие си избирайте. Кажите, кое искаш да ти дам на теб. Аз искам четири. Ти четири, ти какво искаш? Какво ти се откъсне от сърце? Не, всичко ми се откъсва. Тук избирайте, че кажеш, че съм те подвела. Значи ще се обада за утре вечер да излезем на вечерята. Айде, добре, взимам ти тройката, сега ще кажеш. Ти имаш това да рисуваш, ти имаш това да рисуваш. Аха. Гледате се един друг. Не гледаш надолу. Не гледай, брато. Гледай го него, ще е по-лесно. Аз съм затворил очите. Не ги виждам под очилата, че си ги затворил. Е, това е много трудно. Трудно е. Чай, че аз забравих какво беше. Чакай, не ви гледам, не гледай. Да. Много трудно. Така. Поне да може да ми гледаш. Подозирам, че няма да познаете. Тук не се огледам. Не е бояджия тук. Не е бояджия. Трябваше да се сетим да е бояджия, но не е. Художествена гимнастичка. Нещо с бухалки. Не, Криси, но може би има... Има ли нещо в ръката? Нали? Има в ръката. Да, добре. Човек с горелка пърли пръсе. Не. Не е това. А това меч не е. Това му е меч. А, не, но... Има нещо бойно. Фехтовач. Да не е пък алпинист, нещо се катери някъде. Викинг. Не. Не. Какъв да е този човек, бе? Той па по-държи. Той каратист. Таекундист. Не. Борец. А, това да не е... Нунчак. Е, добре, айде да пием за нинджа. Добре. Нинджа. Нинджа. Моето. А неговото, неговото. Чакай сега. Този, ако забелязвате, е той държи това. Има на кавалер на почетния легион. Не, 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 това е чу... Пушка ли? Пушка. А, Абе, има фантазия, бе. Има фантазия хората. Добре, айде избери сега нещо, пак ще ти намеря сложно. Номер 8, номер 8. Номер 8. Добре, за теб какво давам? Пото дадеш. 7, айде, 7. Така ще ви карам сега, щом е така. Ето. А, стига. Гледайте се един друг. Не гледай надолу, моля. Не, не гледай него. Честно, затворил съм си очите. Добре. Не, не, това е... не, горе-долу, добре. Върват нещата, искам да ви кажа. Това е... Аз съм почти готов. Добре, така. Добре, добре, добре. Така. Не, не, моето е... Това ще го познаят лесно. Да, е... Последното, което направиш, е ги улесни. А това е НЛО. Какво? Е, НЛО, да, извънземно с антенки и чиния идва да вземе. Да, или го пускам. Това? Това е двуглав змей. Не е змей. Да, не е змей. Това са близнаци. Ама сиямски. Сиямски близнаци. Браво! Абе, вие сте като Ванга, бе! Добре, останаха 5 и 6. Кой кое иска? 6 за него, 5 за него. Добре. Право ни разбихте. Ама какво ви разбихме? Виж как познават добре. Айде, гледайте се един друг. Не гледаш, нали? Не гледам, честно. Добре. С те очила не мога да разбера къде гледаш и постоянно. Да. Ти абсолютно си откровенно не гледаш. Не, не. Ама ти ли си отворил маркера? Извинявай. А той той си рисува с сестра. Дайте малко време. Той си има собствено шоу. Добре, че ме видя на време. Това беше много. Малко време даваш, защото маркера не беше отворен. Добре. Какво е? Само да видя. Добре. Малко можеше да има нещо, знак, който да е браво на теб. Трябваше, да, аз знам, така. Че трябваше да направя. Знаеш, вече свърши. Момиченце? Монахиня. Не. Булка. Детенце. Булка. Булка е май, да. Вуал, вуал, да. Чистач. Не. Може би такъв магиосник, факир, иллюзионист. Не. Някакъв джент, това е цилиндър. Какъв да е джентълмен, някакъв. Нещо подобни неща на цилиндър, какви знаете, освен цилиндър?
Не, ми да не е Чарли Чаплин. Не. Не. След малко ще ти пусна нещо много интересно. Той цилиндър, какъв да е той цилиндър, бе? Еми, господин за един нещо като с къда започва цилиндъра. С къд каска? Не. Не, цилиндър, каска няма никаква връзка. Няма. Капа. Но има връзка с килимявка, например. Поп. Най-готиното беше как щеш да го нарисуваш и без да отваряш маркера, разбираш ли? Сега не знам, бояджията или не бояджията рисува по-добре. Не знам. И двамата са много добри. Вие сте като Данче Георгиев, едно време обикаляме градовете и местните диджеи ходят при него и казват, що той е доена на всички диджеи. И Данчо седнал такъв, наредили са диджеите и той им вика, ти си добър. Ти също си добър, но той и той е добър.